Иван Бандаловски, след равенство с Лудогорец, първо да чуем мнението ти за мача. Ами така, доста тежък мач. Ние знаехме, че е тежък мач. Нали, двоостър имахме едно положение. Те накрая имаха също доста. Мисля, че е закономерен резултат. Така, мисля, че се представихме на добро ниво след тази пауза, която имахме. Нали, и аз се завърнах от наказание, Меледже сега и мисля, че психологически добър резултат за отбора. Баро също имаш своите шансове. Може ли да съжаляваме за изпуснатата победа или като че ли равенството, както каза, е напълно заслужено и това е логичният? Ами дали съжаляваме или не, няма значение. То, според мен е реален резултат, но защото им те имаха доста положения. Ние имахме някои ситуации, така, които можехме да отбележим и да отиграме по-добре. Но това, което беше последните три матча и сега, беше, в смисъл беше корена разлика имаше в играта на отбора и мисля, че така и се надявам, че с този резултат ще излеземе от дупката, която бяхме и така ще имаме по-позитивен резултат и в бъдеще. Само на паузата ли го даваш това или по някакъв начин на успокоение в редиците? Не, всеки отбор влезе в такива, нали, дупки. Не само ние, дори големите отбори от световен мащаб. И те имат така проблеми по няколко, по 3-4 мача не могат да победят, така че това са съвсем нормални неща. От нещо мухата слон се прави реално, че не сме победили 3 мача. Случва се, така че надявам се, че този резултат ще, нали, така, психологически ще ни дигне и ще успеем да вземем мача с Ботев. Какво очакваш от него и от останалите мачове в до края на първенството? Все са силни отбори и силни до мачове чакат. Ами аз смятам, че може да победим всеки един отбор, ако играме така както днес. Видяхте, победихме Левски, с Лудогорец 2 равни направихме, с ЦСКА направихме равен вкъщи, така че напълно конкурентно способни сме и от нас и зависи да поддържаме това ниво, а не да сме асансьор, да играем един мач добре, един мач зле. От нас и зависи, така че изляме всеки матч за победа. Дали ще стане, от нас зависи. Дай Боже, късмет да имам. Благодарим ти.